Чакай. Потем бе. Аре Микич! Ти му направи, Ти му направи, бе. Аз свиркаш му направим, не знам кой свирна ние. Дай цигарите. Къде са? И бах, разтрепира са целия, брат. Аз трепира. Чуваш, ма виж ма. Ма винаги съм бил такава патка. Винаги като да, ревити ме, ма няма. Сега нали си тука? Сега съм тука, добре, че тръгнах. Разбирай. Пребрах лодката директно у нас, бе, човек. Чай си мога разбера къде, бе? Не, бе, спокойно, дръжте го те. Баси е много накарана.